Надградена електронна услуга на НАП дава възможност на бизнеса да подава автоматизирано осигурителни декларации образец 1 и 6 към приходната агенция. Това става възможно с осигуряването на свързаност между клиентските софтуери и системите на НАП от типа система-система чрез използване на софтуерен ключ IPI ключ. Потребителите могат да поискат такъв ключ чрез услугата «Ново заявление за достъп до API», «Достъп с електронен подпис в електронния портал на приходната агенция». За да се подават данните за осигурителните декларации автоматизирано към НАП, е необходимо софтуерния ключ да се интегрира в софтуера, който използват клиентите. Електронната услуга беше внедрена през май, като тогава чрез софтуерен ключ бяха интегрирани информационните системи на хазартните оператори, които вече имат автоматичен достъп до регистъра на уязвимите лица по закона за хазарта, напомнят от НАП. Повече информация може да се получи на телефоните на приходната агенция или на имейл.